Откакто се помня, искам да танцувам. Ако избягаш с мен до вечера, ще станеш най-великата танцорка, а аз ще стана най-великият изобретател в света! Имаш ли план? Гениален план! Аз? С Богом! Какво? Кипнах ви! Добро утро, слънчице! Оу, от кога не си си мил зъбите? Аз съм танцорка. Да, да! Ученичка в операта. Тук сте заради своя талант и воля. Освен ти. От утре започва конкурс. Всеки ден една ще отпада. Имаш една конкурентка. Камин, техниката ѝ е перфектна. Горе, долу! И не знае какво е това загуба. Започваме в 5 сутринта. 5 сутринта? Аз съм звезда. А ти си в орбитата около мен. Трябва да се научиш да надвиваш за майването. Как да получа тази роля? Ти имаш нещо, за което тя може само да мечтае. Страст. Едно момче с кули. Казва, че ще стана каквато си поискам. Аз казвам същото. Тази зима. Танцувай от тук. Никога не се отказвай от мечтите си. Балерина. Танци или кунг-фу? Оле-ле, много смешно. От 6 януари в кината. Разпространява лента.